Здравейте, вие сте си Иван Стаменов, стопанин на Извора. Продължаваме с котобойната. Няма да адресирам конкретни критики към предишния трети епизод, понеже такива пак нямаше. Никакъв опит за аргументация, но той не е възможно. Но пък имаше призиви, добре, хайде, хубаво, признават, че това, което говоря е вярно, но ти си платен, ти трябва да кажеш и добрите страни на соца. Не съм длъжен да казвам никакви добри страни на соца. Както ти нямаш право да казваш дали аз съм платен, при положение, че не можеш да кажеш кой ми е платил и колко ми е платил. Аз ви презирам безплатно. Що се отнася до добрите страни на соца, няма нито една, за която да се сещам. Нито една. Всичките хубави неща, които се сещам от времето, когато съм живял през соца, първите ми 10 години, въпреки че според мен и първите години на така наречената демокрация също трябва да се броят към соца, но както и да е. Не мога да кажа нещо, което да кажа, това ме караше да се чувствам щастлив благодарение на режима. Имал съм щастливи някакви детски моменти, имал съм щастливи юношески моменти, всичките тия топлини и така нататък в приятелска или семейна среда, това няма нищо общо с соца. Това са си междучовешки отношения. И понеже съвсем искрено не мога да се сетя и за едно нещо, което да кажа, ето това е уникално нещо на този режим, за мен това е най-човеконенавистният режим, който някога е съществувал на планетата Земя. Без никакво преувеличение. И сега, все пак за да отговоря нещо, ще взема една таблица, която не съм я правил аз. Правили си я с котовете. България преди и сега. БГ при Съветския съюз, комунизъм-40Г, това Г какво е? Грамове ли е? Години сигурно. Не се маркира така години. БГ при Европейския съюз, демокрация в кавички, само че кавичките въобще не са правилните знаци, затварящите кавички трябва да са отгоре. Тире 25 грама. Години. Население от 6 на 9 милиона. Отдясно население от 9 на 6 милиона. Елементарно обяснение. Отваряш границите на затвора и народа почва да се движи свободно, така че не е длъжен да се реализира само в България. Никаква драма. Тези от 6 на 9 милиона са затворници. Държани много от тях против волята им вътре. Стандарт. Средноевропейски. Средноевропейски сигурно искал да напиша неграмотника. Силно се съмнявам, че е средноевропейски стандарт. Те самите си признават. Нямахме много, нямахме нищо, но имахме топлина, морал. Най-бедната стра в ЕС, каквото и да значи това. Най-бедната страна в Европейския съюз обаче не е най-бедната страна в Европа. И тук има манипулацийка. Външен дълг 7 милиарда долара. Външен дълг 40 милиарда евро. Никакво значение няма. Безработица 0%. Заради това, че независимо какво искаш ти, някой те хваща, те задължава да работиш нещо, което може да не го работиш, може да не искаш да го работиш, може да бездействаш, да речем, защото размишляваш за някакъв сценарий, за някаква книга. Но глупавото същество, скота, то разбира само мотиката и лопатата под работа. Безработица 24% при демокрацията в кавички. Същият този скот, който е живял и е чакал да бъде насилван за да работи, сега му плащаш да ти свърши някаква работа и той нема ти работи, ми седи на кръчмата и надига чашката. От сутринта. Затова е безработицата 24%. Аз не мога да си представя, че някой, който иска да работи, може да остане без работа. Престъпност 0,5%. Това е изсмукано откъде е? Източник. От другата страна, престъпност 60%. 60% престъпност. Айде посмали манго. Наркоупотреба 0,01%. Източник на сведението няма. От другата страна, наркоупотреба 30%. 30% от българите сега според този идиот, който е съставил тази таблица, се дрогират. 30%. Всеки трети човек. И то си вярва. Нови заводи над 3000. Закрити заводи над 2800. Значи, над 2800 завода са били абсолютно нерентабилни и са били поддържани от колективистката система като място за работа на скотовете. Всяко село или всеки град да си има завод, като поминък. Защото цялата система е тотално изкуствена и неестествена. Износ 70% тежка промишленост, 30% селскостопанска. Не съм убеден, че тези проценти са верни.
изсмукани от пръстите са или са силно закръглявани на някъде. Има и други неща, които са изнасяли. От другата страна износ 70% чистачки на кенефи и болногледачки, 30% проститутки. И сега очаква някой друг извън неговия балон там от простаци и идиоти да му повярва, че няма поне 1% програмисти, 1% музиканти, които се реализират в чужбина, преводачи или нещо такова. Някакви там клишенца си разправа и си вярва. Внос. Машини за производство. Само това ли се е внасило по време на соц? Я си помисли малко пак. Внос. Чесън от Египет. Мартини си от Китай. Естествено, каквото са му казали по патриотичните телевизии, това и повтаря, идиота. Образование. Много високо ниво. То се вижда от правописа на таблицата ти, от начина по който се аргументираш, колко е високо нивото. Тъп, да чак вдлъбнат. От другата страна, образование. На дъното. Ти си дъното. Здравеопазване. Безплатно. Много добро. Ще намеря картинка от техните собствени и ще коментирам за здравеопазването. Мисля, че не съм го правил до сега. А явно трябва. За много доброто му образование. На скота, който се радва на всичко. На групови прегледи, никаква уединение, никаква медицинска етика. Скот! Здравеопазване сега. Платено и много зле. Много зле написал. Много си е добре. Особено пък платеното, а не по здравната каса. Изключително съм доволен от всичките лекари, при които ходя. И от офталмолога си, и от ендокринолога си. Армия. Повече танкове от Гърция и Турция взети заедно. И какво ще ги правиш тия танкове, бе, Муньо, бе? Какво ще ги правиш срещу дроновете от съвременните войни, както се водат, бе? От другата страна, нито танкове, нито самолети, нито армия. По-добре. Законност, строги закони, смъртно наказание, лагери. Иска Башибозука смотан. Смъртно наказание и лагери. Държавност, лидерска държава, железен ред. На какво е лидер тая държава, бе? Муньо. На какво е лидер на ръбъто? Лидер била. Васал на СССР. С неговия железен човеконенавистен ред. От другата страна държавност, разграден двор и пълен слугинаж на запада. Я тече, някой може да избяга навън от разградения двор ли какво? Ще ме държиш тук на сила? Кой на какво служи, не е твоя работа. Служи си вярно на СССР, умрелия. Да видим докъде ще стигнеш. Ще си умрете с отворени очи за соца, ще си умрете. Я да видим в техните леговища какво се споделя. Мария Христова споделила Пламен Пасков. Какво ще ни се кара, че не гласуваме ли? Или че ако гласуваме, не гласуваме за правилните хора? Няколко пъти му правил обращения да коментира моите аргументи против гласуването. Мълчи като Пасков мълчи. Не казвайте на Илон Мъск, ще се разстрои. Снимка на български електромобил Елмо 7 Ел двигателят Илон Мъск още не е бил роден. Да, не му казвайте на Илон Мъск, защото ще се изложим, ще вземе да коментира това нещо в Твитъра си, ще станем за смях на цял свят и ще му спукаме жлъчката от смях. И не казвайте на Пламен Пасков, че всъщност първите автомобили изобщо са електромобили още от преди над 100 години. Не са български първите електромобили. Нина Аврамова. Какво щяхте да работите сега, ако се беше сбъднала детската ви мечта? Веднага ти казвам, щях да бъда ветеринар. И слава богу не станах ветеринар. Защото медицинското обслужване и обучение за човеците е 2 пъти по-лошо и за животните. На по-близка ми кръг хора сигурно ще им хванат мазоли ушите, но аз прекъснах следването се, след като оставиха един кон да умре от глад и жажда, за да можем да му правим аутопсия, да се учим на костната и мускулната му система. Имаше и много други неща. Цинизма на преподавателите, имаше скандал в Тракийския университет, писаха по медиите как един беше опънал една колежка да си заработва тройката. Слава богу, че не станах ветеринар. Тръгваш с едни нагласи, обаче в един момент трябва да ги коригираш. Аз не съм като скотовете и да си живея с илюзиите, че нещо е добро, когато не е добро. Виолетка, моята любимка Павлева. Минало незабравимо. Добре, това не мога да отрека. Да си седнеш така като след работа, да си хапнеш на покривката, не беше зле. Имаше си някакво очарование това нещо. Няма да бъда хейтър съвсем. Мустафа Салъхов. Нито една нация няма да оцелее, ако не разбере, че да се оре земята е точно толкова достойна работа, колкото и да се пише софтуер. Не мога да го отрека. Обаче ето някой трябваше си да изкриви това нещо, да го доведе до пълна простотия.
Да се оре е по-достойна работа. И пишещият софтуер трябва да яде. Аз пък мога ти кажа, другарко Костова, че сега, както се оре по новите начини, ти не можеш да ореш без софтуер. Бисер Валентинов. Стара членска книжка на ДКМС. Спомени от миналото. Такова нещо нямах съмнителната чест да притежавам и не мисля, че съм загубил нещо. Мариан Чаушев. Българи от старо време. Тук виждам нещо за Бог, явно това не се отнася за соц, защото тогава Бог беше забранен. Прекрасният соц. Марийка Минкова. Леле, толкова съм голяма, че помня времето, когато олиото се продаваше в стъклени бутилки. Не знам какво да кажа. Липсват ли ти стъклените бутилки? Не ти е достатъчно тежко в пазарската чанта ли? Какво? Пламен Иванов. Естествено. Естествено трябва да се говори за силикон. Или ако е мъж, че си бръсне краката. Просто някакъв нравствен контрол, нравствена полиция. Трябва да отговаряш на колективиста на неговите идеали как да изглеждаш. Не е такива на Киро Брейка, на всякакви тапунгери. Ще коментират кой дебел, кой слаб, кой бръснат, кой не бръснат, те такива неща. Кой са силикон? Бяй да гледай си собствения задник, бе, Скот. Няма силикон, хилорон, модерен маникюр, скъпи фризьори и гримьори. Тя е едно прекрасно българско момиче. Няма значение. Колкото са ти недостъпни на тебе жените с силикон, толкова е недостъпна и тази за тебе. И в двата случая си на сухо, ако не ти пусне жена ти. Мери Николова, великата Людмила Живкова и Фидел Кастро. Пас. Малката Марийка. Ние сме поколението, което виждаме за последен път живи ветерани. Благодарим. Тези български ветерани ли са? Тези не ми изглеждат български ветерани. Тези ми изглеждат съветски ветерани. Ралица Монева. На тия лукчета, че нямам да ти върна. Да, много коронен номер беше едно време това нещо. Йодо, Румяна Вучкова, здравейте, нов член съм на групата, наскоро се присъединих, защото и аз имам мили спомени от миналото. Здравей, Румяна! Добре дошла в клуба на соцносталгиците и ние като тебе не минава 5 минути без да си мислим за соца. Мери Николова, спомен от едно друго време. Аз се чудя някой правил ли е интервюта, така да си поговори с тия баби, освен да ги снима, да им опишат за младостта си, за детството си, как са живели. Това с хурката и вретеното и предането е съвсем заключителен етап на една цяла поредица от действия. Женската работа въобще не е била по-лека и от мъжката, пък и не само за облеклото, за предането и за беленето на платната, за такачеството, становете, ами кобилиците. Няма централно водоснабдяване. Носиш вода от чешмата от нейде си. Там и переш в ледени води. И като почнат да ми се прехласват, това ако трябва да го направи сега тази Мери Николова, ще пукне още на 10-та минута ще пукне. Ще каже, ох не мога, дигнах кръвно. Натурила са ръчицата. Васил Златков. Майкина разходка през 80-те. Айде сега да си кажем за... Точно това чаках да ми дойде. За здравеопазването. Безплатното чудесно здравеопазване. Няма да бъда много натуралистичен. Вече даже казах нещо за образованието медицинското, което се даваше. В много отношения не се е променило и до сега, впрочем. Защото съм в тия среди и имам наблюдения. Ето тук една от жените с бебето можеше да е моята майка с мен. Аз съм роден 79-та година. Тоест през 80-те тя може да ме разкарала ето по този начин. Тя ми обяснявала за раждането ми. Проскат ги там, била е с една циганка в едно помещение. Крещат им, стига сте викали, какво само викате, натискат ги, отношение точно като към Скот. На циганката не е било първото, та свършила по-бързо и майка ми останала да се гърчи сама още. Не, няма да разказвам повече. Прекрасното здравеопазване. Айде, моля ти се. На покупки през 80-те години. Какво осветление е вътре, погледнете. Влизаш като в кланица или, да знам, някакъв декор от филма Убийствен пъзел, само че влизаш. Моята приятелка Капка не беше много отдавна, но беше много яко. Ето и тази инфантилна такава, вдетинена като онази Мерито. И коя беше още някаква, дето искаше да се върне в чинчето си с омазаните пръстчета с мастило. Първо това нещо изобщо не е отдавна. Тези лазерни показалки се развиват всяка година. Те се използват за бизнес презентации, но тя пък изобщо за лекции, но тя не се движи в тия среди Капката. Капката седи някъде в някакъв коптор и пише мъдрости в интернет, във Фейсбука. Пламен Иванов, това дето не обичаше силикон и си мисли, че она ще му пусне, защото няма силикон, спортистката. Нямахме телефони, компютри, не ни пукаше за новите обувки на някой. Да, знаем, че сте нямали нищо.
Не беше важно на кой родителите са богати. Айде сега. Нямаше значение кой живее в голяма и кой в малка къща. Айде сега. Кой каква кола се вози, дали изобщо има кола. Значение имаше само истинското приятелство, честността. Великото образование, пишем честността. Това да правим нещата заедно, да сме задружни, да си помагаме, да не се предаваме, да държим един на друг. Някакви идеалистични такива иска да се убеди в нещо, което не е било. Този, ако го хвана натясно на живо и го притисна с 10 въпроса, ама така ще се гърчи като червей, ще му припомна и как е викал по заповед на другарката: мило другарче, повече няма да правя така. Ще му припомня и как е и завиждал и на по-богатите си приятели и така нататък. Ето как беше преди верни, истински неповторими, години отдавна загубени и какво? Какво? 2 напрешни парчета желязо и накачулени като маймунки, буквално. Пак е по-добре. Аз поне съм живял и съм видял и навън какво беше. В руския соц какво беше? Какви бяха детските катерушки и играчки, такива навън? То беше потрес някакъв. Грозни, страшни. Не с такива да се набират, почваха 12-14 годишните момчета, защото ги чака армията. 5 години флот. Капка Цветкова. Нещо сладичко от нашето детство. Великата грамотност. Соц. Върховно ниво образованието. Помним. И какво сега? Серената, както е писал този отдолу, ама хич не ми се връзва с миналото. Да, аз бих казал, че и другите две не се връзва с миналото. И Калифорнията, и това кръглото, дето прилича на Орео малко. А това, дето го показва капчицата, какво е? Ми прилича на боя за яйца. Дето се разтваря с вода, топла и оцет и топише яйцата в него. Какво е това? Някой виждал ли е на живо? Виждал съм, да. И какво? Тия вече тук го удариха съвсем на лексикончета някакви. Лазерни показалчета, бутилки стъклени олио, валячета. Евгения Ленков, китното селце. Изобщо не ми е уютна тази стая, да ти кажа. Въобще не ми е уютна. И даже не искам да съм хейтър крайно в този епизод. Нито цветово, тия легла са толкова неудобни с тия пружини, като лодки. А с тия кичозни цапаници по стените, айде моля ти са. Ще си помисля дали да правя друг епизод. Това са неспасяеми случаи. Ще се върна пак на тая таблицата, дето ми сравнява комунизма с сегашния по-своему отвратителен строй. Нищо от тази таблица не е в полза на соц. Нито една графа. Ако ги сложиш в подробния контекст. Извън контекста от 6 на 9 милиона може да звучи много така, как се грижили здравеопазването, да се умножи народа. Ама не е точно така, защото отваряш границите и гледаш как от 9 на 6 милиона вече пак се съвръщат. Колко са сега хората в чужбина? Българите. И колко бяха преди? Само това го задаваш въпроси и той фалира. Ще почне ти говори глупости на среща. Средноевропейския стандарт, безработицата. На каква цена? Че си роб. Това, че ти харесва, че си роб, не означава, че не си роб. И не означава, че на друг също трябва да му харесва. Престъпно 60%, наркоупотреба 30%. Ти трябва да си под наркотици или да си престъпно тъп, за да напишеш такова нещо. Нали, клишетата с чистачките на кенеф и проститутките, а къде са миячите на чинии, бе, от другото клише? Ти не си оставил процент за тях, освен че не оставаш за IT специалисти, за музиканти, за какви ли не хора да се реализират с нормални професии. Идиоти! Тотални идиоти! И това си има за някаква норма. То иска да ти диктува на тебе живота. Как ти да живееш? За какво ти да ставаш? То ще ми казва, да речем, в какъв техникум да хода и за какво има нужда държавата да създава кадри. Утилитарния принцип. Аз съм една вещ, на която някой си може да определя функцията и предназначението. Казара ми искат да връщат. Да хода там и някой да ми казва за какво ставам или не ставам. По абсолютно външни характеристики. Ако си нисък, си танкист. Ако си по-висок, може и гвардез да си. Елементарни такива арбитрарни принципи. И то доволно. То някой му казва за какво става. Аз съм съгласен, връщаме соца, но аз ще определям правилата. И ти ще се подчиняваш. Става ли така? Не става, нали? Не става. И разните ви водачи като Пасков са същите. Аз съм съгласен, връщаме диктатурата, но аз съм шефа. Няма да съм на онзи, който получава пасивната страна. Става ли така? Ако става така, имаме сделка. Ако не, ходете се шибайте. Иван Стаменов за От извора.